колеги, моля да се регистрираме. Налице е кворум. Откривам пленарното заседание. Господин Делчев, наскоро научихме, доста изненадани, че страните, които не са в еврозоната, ще имат тази възможност. И това дойде като сигнал лично от председателя на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер. България готова ли е за тази крачка? Ние искахме това, но дали ситуацията в момента е подходяща България да приема еврото, след като не е била в ERM2, този механизъм, който предхожда тази операция? След излизането на Великобритания от Европейския съюз, Европейската комисия и лидерите в Европа решиха да започнат по-тесни интеграционни процеси. Едно от тях, едно от действия от този процес, това е приемането на еврото в всички оставащи 27 страни членки на Европейския съюз. По отношение на България, за България влизането в еврозоната е добър път напред. Влизането в еврозоната ще осигури застраховане на финансите, публичните финанси на България. Така че ако един ден дадено правителство разходва повече отколкото получава и попадне в процедура на свръхразходи, присъствието в еврозоната действа като пълна застраховка, т.е. пълно каско, както може да се нарече, за тази държава, съответно за България, т.е. другите държави са длъжни да й помагат. В момента не е така. В момента България, бидейки извън еврозоната, сама се справя с финансовите трудности и съответно приходите, които би получила от Европейската централна банка, т.е. заеми, за да бъде подпомогната финансово, биха били на много по-висока цена, тъй като извън еврозоната, отколкото ако е в еврозоната. По отношение конкретно на приемането на общата валута еврото, влизането в еврозоната не задължително е тясно свързано с приемането на еврото. Аз лично смятам, че този етап, т.е. приемането на еврото, може да бъде по-отдалечен във времето. С оглед на това, първо, хората да бъдат подготвени, второ, и нашата валута да може да издържи, т.е. да не се получава увеличаване на цените. Защото в много държави, които приеха еврото, има почти удвояване на цените. За България това може при добра финансова политика да не се случи.